Здравейте, приятели, добро утро! Ето тук сме. Добро утро! Това е първото ни пътешествие на фестивал. На фестивал в Благоевград. На случайния превод. Айде, готина ли съм? Много! За Благоевград първото ни така пътешествие заедно. Петър е в бурето долу Така. и не можахме да го изкараме. Здравей, блок на Сиси! Много се вълнуваме. Искам да участвам като влога от Истанбул, но в Благоевград. Ето така е, Кало, ще участваш абсолютно. Ето, тук получаваме едно махване. For the passenger seat, about to look to the right, the exit is on the right. Билет и карта за проверка. Иване! Здравейте, дами и господа, пристигнахме в Благоевград. Но той е само два човека. Добре. Слизайте. Ма реално пасва Кентърбъри на тези дебти. Имаш Това е видео. някакви мащабни са такива големи. Кентърбъри си е някаква здраве. Така. Ето, приятели, на разходка в Благоевград. Йоана! Вашите първи впечатления от Благоевград какви са? Много ми харесва. И на мене. Да, така. Хубаво е. Вие какво ще добавите? Прекрасно, зелено, прекрасен Екзотично, въздух. вижте Точно тук така. палмите. Палми се. Това е ресторантът, за който говори приятел. Di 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 de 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 da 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 do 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 du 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 da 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 da.